Давам думата на председателя на жури. Уважаеми участници, уважаеми гости, господин Кметрев, първо искам да поздравя всички, които взеха участие в конкурса за показаното майсторство, с което свиха, с показаното уважение към произведенията, които изпълниха, защото обладяването им изисква наистина голяма обич към музиката и уважение към труда на всички тези, които са ги създали произведенията. И така да кажа моето лично мнение, че имаме израстване, видяхме много интересни изпълнители, някои с вече станали по-големи майстори, така трябва да бъде. И се надявам, че нашите оценки ще удовлетворят участниците с това наше решение. Въпреки че, както знаете, в конкурс не всеки може да бъде награден, но всеки е забелязан, това ви уверявам. Поне коментарите с моите колеги, които направихме, нямаше изпълнител, който да не бъде забелязан с това, което показва. Искам да поздравя специално вашите преподаватели, защото ако те не работят добре с вас, вие няма да покажете такива високи и качествени изпълнения. Пак ви казвам, за мен е този конкурс, който втори път вече се осъществява, един много важен конкурс, защото тамбурата е най-старият инструмент, който българите са притежавали и с който са погледнали прабългарските войни, е нещо наистина уникално и ние трябва да обичаме много този инструмент. С тези кратки думи не бях подготвен да ги казвам. Ще извините, ако не са били подредени мислите ми. Ще започнем награждаването на участниците и с това да видим сега вашето нетърпение да ви експериментираме дълго с него. Ще започнем с най-малката група.